Добре дошли в Дурас, един от най-старите и най-оживени градове на албанското крайбрежие. Само на 30 минути от Тирана, Дурас е идеален за еднодневно бягство към морето. Започни деня с разходка по крайбрежната алея. Рано сутрин морският бриз и гледките към Адриатическо море са вълшебни. Не пропускай амфитеатъра на Дурас, един от най-големите римски амфитеатри на Балканите. След това се потопи в културата на града в археологическия музей, където ще видиш уникални експонати от древността. Време е за кафе. Тук кафето е ритуал. Намери си място с гледка към морето и се наслади на живота, както го правят местните. След обед може да се отпуснеш на плажа, да се гмуркаш или просто да събираш тен. А ако търсиш още история, разходи се до византийските крепостни стени и кулата Венециан. Дурас е комбинация от история, море, храна и настроение. Всичко в едно.